Здравейте! Днес ще си говорим за семантичен HTML и това реално ни е последната лекция от курса HTML основи. Като, естествено, след тази лекция, следващия път, когато ще се видим, нали, освен на лекции по C-Sharp, ще бъде на теста по HTML, който ще бъде с продължителност 1 час. Събота и неделя ще можете да си избирате група, кога да се явите, т.е. кой ден и коя група да се явите. Като е добре да си носите собствен лаптоп, защото не можем да ви гарантираме работеща машина. Ако планирате да използвате някои от компютрите тук, имайте предвид, че трябва да дойдете така доста по-рано, преди всъщност вашата група, за да може да седнете спокойно, да си пуснете нещата, които ви трябват, за да можете спокойни, че всъщност наистина ще има компютър. Не да дойдете и да видите, че всички компютри са заети и да се чуете какво да правите. Така че най-добрият вариант е собствен лаптоп. Като, ако искате, след като приключим да си говорим за семантичен HTML, може да направим едно тестче за подготовка. Искате ли? Добре, ще направим едно тестче за подготовка. Ще видите, че нещата не са сложни. Стига, както се казва, да сте си написали домашните и да сте прочели слайдовете по два пъти. Естествено, аз ви съветвам да ги прочетете по 5 пъти и да ровите в Google доста, защото това е единствения начин да станете не просто, нали, окей, ами много добри. Така. Като казахме, днес ще си говорим за семантичен HTML. За какво по-точно ще си говорим? Ще си поговорим за това какво има на една уеб страница, въпреки че вече сме си го говорили. Отново ще се върнем на това. Ще кажем какво означава терминът семантичен HTML. Абсолютно накратко, това значи смислен HTML. Така, който носи възможно най-много смисъл. Ще си поговорим за това какво са HTML5 семантични тагове, как да ги използваме, как изглеждат като ги напишем. Ще си поговорим защо искаме да пишем семантичен HTML, защото все пак тук не учим нещата самоцелно. Ами тези неща ги учим с някаква цел конкретна. Има така някакъв бенефит, има нещо готино, което ще се получи, ако го правим. Ще си поговорим малко за accessibility на вашите сайтове или на български казано, колко са достъпни сайтовете ви. Като под достъпност може да разбирате достъпно за бота на Google, достъпно за разните там неща, които го лазят и четат информацията, достъпно за вас, достъпно за, примерно, хора, които са слепи или за хора, които, примерно, имат други проблеми и така нататък. Ще видите, ще си поговорим за това. Като това е нещо, което важно е да го знаете, но ще ви влезе в употреба чак когато започнете да правите графични интерфейси. Тогава наистина ще ви влезе в употреба, когато започнете да правите дизайн на графични интерфейси. Колегите ви сега, които са от пролетната академия и са в курса по фронт-енд дизайн, в момента карат един курс, който се нарича UX дизайн, който е много готин курс. И там се учат отчасти на и такива интересни неща. Примерно, казват им, ето ще имате за клиент една баба, която не може да вижда много добре и обича много да плете и, нали, направете мобилен апликейшн за бабата. И сега вие трябва да се съобразите, че, нали, за тази баба общо взето бутоните трябва да са големи, защото тя не вижда толкова добре и плетките трябва да се виждат ясно и така нататък. Някакви и такива неща. Ще поговорим малко за Search Engine Optimization. Това е пак един от плюсовете на това да пишем семантичен HTML. И то е, че всъщност, ако пишем семантичен HTML, търсачките ще показват сайта ни на хората, на които искаме той да бъде показан, тъй като ще могат да разбират по-добре какво има на него. Така. Като, всъщност, като започнем да си говорим за семантичен HTML, хайде малко повече така да поясним какво имаме предвид. Казахме вече, че семантичен HTML можем да си мислим, че означава HTML, който е смислен. Който, да го кажа с други думи, е ясно структуриран и добре се разбира какво се има предвид с него. Нали? Си спомняте, че си говорихме, че HTML-ът все едно е вид документ и той дефинира някакво съдържание. Какво имаме на една уеб страничка? Ами имаме някакво съдържание, дефинирано чрез HTML. Може да имаме някакви CSS правила. За какво служиха CSS правилата? Спомняте ли си? Никой не си спомня. Аз съм сигурен, че си спомняте, така че може да ми кажете. За какво служи CSS? За презентация, точно така. JavaScript-а пък какво служи?
за да закачаме поведение на нашите HTML елементи. Като по идея, трите имат така три много различни и ясни отговорности. И всъщност, една част от това да пишем семантичен HTML означава да използваме всяко нещо за ролята, която трябва да има. И да не ги смесваме. Тоест, когато пишем HTML, да не пишем в него CSS и JavaScript и да не пишем, примерно, някакви HTML елементи, просто за да изглежда по някакъв начин. Това е работа на CSS, как да изглежда. Както и поведението е работа на JavaScript. Няма нужда там да слагате някакви бър, тагове, за да правите нови редове и така нататък. Ще видите, сега на CSS ще се научим как да презентираме, пък на JavaScript как да закачаме поведение. На HTML работата е само да казва това е съдържанието и да го структурира по някакъв смислен начин. Използвайки тези тагове, които вие вече знаете. Дивове, навове, хедъри, хединги, нали, там H1, H2, H3 и така нататък. Пета, шпанове и така нататък. Като естествено на една веб страничка може да има и някакво друго съдържание. Например картинки или аудиота, видеа, Flash и Silverlight. Моля се, че на вашия сайт, че на вашите сайтове няма да има Flash и Silverlight. Играли сте Flash игрички между другото? Да, и това е Flash. Това е този Flash, на който сте играли Flash игрички, вече е малко по-устарял и в сравнение така с новите стандарти е доста по-тромов. Кажи, колега. Примерният тест. Кой е на Flash? На сайта на Телерик ли? Да. Ами да ти кажа, не съм влизал там и затова не мога да ти отговоря на този въпрос. Затова не си задавам такива въпроси, нали? Защото не съм влизал там. Иначе, познаваш някой, може да го попиташ, нали, който лично е правил сайта. Ми може би, защото е от много време там. От много-много време е там. Телерик е компания, която е започнала преди доста години. Повече от 10, например. Но тези неща вече, Flash и Silverlight, те са много са подобни. Flash се пише на Java, нали, горе-долу. Има повече общо с Java, докато Silverlight-а с C-Sharp и с .NET. Нали, като правят едно и също нещо, но вече HTML5 стандарта. Има неща заложени в стандарта, които обезмислят да ползвате Flash и Silverlight. Освен ако не ви идва някъде legacy. Ако някого е написал вече, вие не можете да го подмените по някаква причина. Така. За тези неща си говорихме, аз затова ще ги скипна по-набързо. Тези три слайда бяха нещата, за които ви говорих досега. Тоест, че JavaScript отговаря за поведението, тоест, като кликате на разни бутони да се случват неща. Примерно, кликате на бутона, отваря ви се меню. Кликате на бутона, изпращат ви се данните на, там на сървър. Пишете в някаква търсачка там, в някакво input поле, излиза ви някакъв autocomplete. Примерно както като си търсите в YouTube и като напишете там, не знам, отиваме на купони, излиза отиваме на купон от Джорджано, например. Някакъв autocomplete. CSS-ът пък отговаря за това нещата да се подреждат хубаво, да са прав... така да са хубав цвят, на потребителя да му е хубаво да ги гледа, да се движат мазничко. Ей, такива неща презентационни. Пък с HTML-ът така изсипваме един тон съдържание, което по някакъв начин е структурирано. Общо, ето това беше обобщението на тези три слайда, които просто скипнах. Като сега да си поговорим как, нали, можем да пишем семантичен HTML, извън това да държим CSS-а и JavaScript-а вън от HTML-а. Какво всъщност трябва да правим, за да държим CSS-а и JavaScript-а вън от HTML-а? Ами, единственото, което трябва да слагаме в нашия HTML, са ID-та, класове, имена, тагове и така нататък. Inline стилове и inline JavaScript няма нужда. Не. Просто, ако искаме да го направим, да не го правим. Ако не искаме да го правим, пак не го правим. И в двата случая добре. Та, всъщност, това не е единствения начин да пишем семантичен HTML. От HTML5 ни идват разни семантични тагове, които всъщност са някакви значещи. Така дават повече информация за това, което се намира в тях. Например, един такъв таг, който ще разгледаме след малко, е nav тага. Защото почти всички веб странички си имат някаква навигация. И всъщност, каквото сложим в nav тага,
семантично е по-правилно да бъде отделено в някакъв негов си елемент. Като какво печелим всъщност, още някои неща, които печелим, когато пишем семантичен HTML, е, че всъщност нашият HTML, тъй като ще бъде по-структуриран, по-изчистен, по-ясен, всъщност ще бъде по-лесно за девелоперите, за различните ботове, които го четат, например на Google бота, който ви индексира страничките и така нататък, ще бъде по-лесно за тях да го прочитат. Защо е яко да могат да ви го четат ботовете? Еми, ще се ранквате по-нависоко в Search Engine-а, някакви хора, ако се интересуват от вашия сайт да хванат някаква информация, могат да я дръпнат по-лесно. А защо е по-яко да може девелоперите да четат лесно HTML-а? Ами, за това може да си говорим доста време. Мога доста причини да ви дам. Представете си, че някой нов човек идва в екипа ви. Ами, друго е като може така с един, два, три погледа да се ориентира какво се случва там. А не да сте направили всичко само с дивове, защото и така може. То даже не се налага да използвате дивове. Може да си кажете, аз имам един елемент пешо и да пишете тагове пешо навсякъде и с CSS да ги стилизирате и накрая да стане нещо валидно. Не ви габаркам, наистина може. Ако искате, после ви покажа. Навсякъде пешовци. Пешовци вместо линкове, пешовци вместо дивове, пешовци вместо параграфи, пешовци вместо текстбоксове и така нататък. Може. Въпросът е, че не трябва. И другата така причина е, че когато имате семантичен HTML, когато сте писали HTML си семантично, по правилен, ясен и структуриран начин, много лесно може да надграждате на това нещо. Това ще го усетите, когато започнете да пишете приложенията си по JavaScript, там след няколко курса. Ще усетите, че когато сте писали така по хубав начин HTML си, лесно можете да си хванете елементите през JavaScript, лесно може да ги манипулирате, лесно може да ги стилизирате, пък ако решите нещо да промените, няма да ви боли толкова много, няма да се налага да ходите да бъркате в HTML и да триете някакви инлайн стилове и така нататък. Така. Като, освен тези неща, които си говорихме, че трябва да имаме някакво разделение на ролите, т.е. за съдържание, презентация и поведение, ролите да са разделени, имаме и някакви семантични тагове. Аз ви разказах преди малко за NAV, но има още доста в интерес на истината. Така не са само тези тук. С малко ще си поговорим и за останалите. Тези тук са най-често срещаните. Header, NAV, Section, Article. На много места, също в почти всички сайтове намират приложения. И нещо много важно, да не пишем празни тагове. Да не пишем някакви тагове, просто за да сменим начина, по който изглежда нашата страничка. Вие в момента, ако се упражнявате, е окей да напишете някакво бъръта, за да направите нови редове. Не ви казвам да не го правите, но когато започнете да пишете нещо така по-сериозно, да пишете разни празни дивове и така нататък, за да може да си ги стилизирате примерно и да получите някакъв вид изглед, това не е окей. Нещо, което се прави тогава е, има си, ще научите по CSS начин. Ще видите как се прави това. Така че избягвайте да пишете празни тагове. Защото какво значи един празен таг? Вие като го стилизирате, потребителя като го види, най-вероятно ще го разбере. Обаче аз ако ви кажа по средата на страницата има един празен div, някой може да ми каже това какво значи? Най-вероятно не. Така. Като да ги разгледаме тези семантични тагове всъщност, мим се ще тук да зумна. Обаче на този компютър нямам зумит. Та всъщност, това, което си говорихме, че много от уебсайтовете имат така идентична структура. По идентичен начин изглеждат. Ето, виждате, аз тук отгоре имам някакво меню, някаква навигация, с разни падащи менюта. Сега колко са удобни и колко не са, това е съвсем друг въпрос. Тук имам някакво главно съдържание. Ето тук презентацийката. Тук имам някакъв футър. Всъщност ще видите, че ако дойда и тук на home страничката, например, ето тук имам някакво главно съдържание, ето тук имам някакви форумни постове, пък ето тук имам някакво странично съдържание, например предстоящи курсове. Е, те са някакси малко настрани, не са главното нещо, за което сте дошли тук в общия случай. Отдолу има още някакво съдържание и най-отдолу има футър. Има някаква такава обща структура. Ако отворим GitHub, например, ето тук, като дойда на хомпейджа на GitHub. Тук има, как да кажа, същата история. Отгоре има някаква навигация. Тук, като си цъкам, мога да си навигирам насам-натам. Имам търсачка отгоре. Нали, някакви линкчета, които мога да следвам. Ето, ако зумна малко, ще се вижда по-добре.
Е, тук имам някакво главно съдържание, някакъв нюсфийд. Ето, примерно, тук може да видите, че моите колеги са се трудили. Пушвали са разни камити. Работили са по разни работи. И ето, тук настрани има така някакви неща, които са малко встрани. Някакви репозиторита, кога мой, кога някакви, в които аз съм контрибютвал и така нататък. Така отидем на някакъв трети сайт, ще видим, че тази структура се запазва. И хората, които определят HTML5 стандарта, са казали, бе, защо да нямаме някакви тагове, които всъщност да означават точно тези части на сайта. И това са всъщност точно тези тагове, които можем да видим и тук. Например, тагът NAV, в него ще си сложим навигацията. Много често задавам въпроса, окей ли е да имаме два NAV тага на нашата страница? Ами ако имате две отделни навигации, въпреки че това пак звучи малко странно, но все пак, ако имате две отделни навигации, в случая е смислено да имате две отделни навигации, защо не? Например, main тага, да хванем един друг пример. За main тага пък е, честно казвам, аз не мога да измисля случай, в който искате да имате повече от един main таг. Защото като някой отвори вашата страничка, има най-вероятно едно конкретно нещо, за което е отишъл там. Едно конкретно нещо, което вие презентирате с тази страничка. И това нещо трябва да бъде в main тага. Това му е идеята. Имате тага article, който, мен честно казано, ми е по-лесно да ви дам примери за неща, които са подходящи за article, отколкото да ви обясня с думи какво е. Така че, например, ще дойдем и тук в GitHub. Аз това би го направил да е един article. Това ми е една новинка. Ето, тук е влоги. Е направил някаква промяна в хранилището с изпитите. Може би това са вашите изпитни задачи, не знам. Та ето, това е едно стори. Или една единица. Ако успеете вие да влезете сами там, ще ви дадем цялата академия наведнъж. Ма сами, аз няма да ви помагам. Така. Ето това пак е някаква друга история, още един артикъл. Пак е от същия тип, пак е някаква новина, просто е отделно. Например, ей така новините в нюсфида ви във Facebook, например. Защо пък не? Чакайте да видим и тук дали нямаме на Телерика Керим и нещо такова. Ето като дойдем на HTML основи. Така. Ето тук виждате ли тази таблица. В табличен вид е някакси смислено. Това също е окей. Okay. Според вас смислено, по-точно, айде не според вас, аз вече ви казах, но вижда ли ви се смислено, ето тези данни тук, да бъдат в една таблица? Така по разбираем вид ли са представени за вас? Нали? Разбирате ги. Като отворите страницата, тук и се ориентирате. Най-отляво е име на лекция, то и отгоре го пише. По средата има някакви неща за домашни, а отдясно материали. Това е така едно доста добро представяне на информацията, добро структуриране. И това е примерно окей да е таблица. Но пък също би могло и всяка лекция да е отделен артикъл. Това също би било смислено. Всяка лекция е отделен артикъл и в този артикъл има някакви неща. Ще има там някакъв хединг вътре. Например, името на лекцията ще бъде някакъв хединг там. H1, 2, 3, защото все пак е нещо по-важно. Нещо, за което може би си дошъл тук. Домашното там ще бъде нещо различно. И материалите ще бъдат там още нещо, примерно section. Или примерно едно URL-че. Нещо е и такова. Това всичко са смислени начини да представяте информация. Добихте ли някакво горе-долу интуитивно усещане? Какво е, нали, каква е идеята на всъщност всичките тия тагове? На артикъл по-точно. С section, честно казвам, но много може да ви прилича на div. Поне на мен много ми прилича на div. Section значи някаква част от сайта ви. Смислово отделена от останалата. Ако искате някакъв пример какво според мен е удачно да е section, може да се върнем и тук на Telerik Academy, на homepage-а. Така. Ето според мен това нещо с видеята е съвсем удачно да е section. Това е някаква отделна секция от сайта, в която има видеа. Линкове към видеата в YouTube. И това е, според мен, супер окей да бъде един отделен секшън. Принципно в момента най-вероятно е някакъв div. Даже може да го проверим. Някой знае ли как може да проверим какъв е елемент? Точно така, inspect. Колко човека могат да си инспектнат елемент с DOM инспектора?
Така. Това сега няма да ви трябва за теста, което не означава, че не трябва да го научите. То означава точно обратното. Трябва да го научите на 200%. Всеки HTML файл, който отворите, трябва да го инспектвате. Защо? Защото ще дойде CSS. И там вече DOM инспектора помага. Защо помага DOM инспектора? Еми, ще видите с CSS, като си блъскате главата. Именно много яко гифче за CSS, между другото. CSS GIF. Мисля, че беше и така. Family Guy. Така. Ето го. Не знам дали се вижда добре. Така, ето. Ето това е гифчето за CSS. Сега, може би в момента не разбирате защо, нали, хората го намират за забавно, това гифче, но в CSS бутвате едно нещо малко и всичко, нали, отива по дяволите. Бутвате го малко наляво и всичко се прецаква. Бутвате го малко надясно, всичко се прецаква още повече. И така нататък. И пада едно жестоко нагаждане, нали, не че не харесвам CSS, в интерес на истината с CSS може да правите много яки неща. CSS е нещо много готино, просто така всеки на един етап се сблъсква с това. Та когато пишете CSS, ще ви е много полезно да можете да си инспектвате неща, защото в този инспектор пише какви са текущите стилове на нещото, вие може да ги променяте, да гледате какво се случва и това нещо супер много ви дига продуктивността. После пък като отидете на JavaScript, ще видите, че като се опитвате да закачите нещо на някой бутон, пък то не работи като хората или там не ви маха елементите от URL-а или каквото си изберете там. Чакайте да го махна това, че се разсейвате. Така. Та всъщност пак ще видите, че може да го DOM инспектнете, да видите какво се случва. Та. После като отидете на работа и като нещо не работи, не да си блъскате главата и да хвърляте боб какво се обърка. Отивате, right-кликвате, инспектвате, гледате какво се случва. Който от вас ходи на C-Sharp и знае, че аз постоянно, как се казва, ви дугна за това дебъгване, това е същата история. Следващите курсове ще се тормозим с това до припадък. Да си знаете инструментите. Така че обърнете му внимание на този DOM инспектор, инспектнете малко неща. Да се върнем сега да го DOM инспектнем това. Как DOM инспектваме? Ей тук right click. И тук се появява едно меню, което завършва с Inspect Element. И тук като инспектнем елемента се отваря някакво меню. При вас може да изглежда малко по-различно, при мен така изглежда във Firefox. Така. Сега това нещо също може да го зумвате. И ето това най-вероятно е, тук виждате дивове на килограм. Има и някакви секшени в интерес на истината. Ето, на нас main контента ни е секшен, т.е. целият сайт ни е в някакъв секшен. Някакви е такива работи, има си някакви редове. Абе, не добихме кой знае колко много незаменима информация от тук за момент. Така. Аз не мога да го инспектна хубаво, защото той е някакъв контейнер. Чакайте, ще опитам пак. Ето, някакъв div е. Ето кой има div, можете да си ги отваряте, да гледате вътре какви елементи има и така нататък. Така че това задължително трябва да го научите. Може да не сте абсолютни магиосници с него, но най-малкото елемента да си го инспектнете, да видите какво се случва с него, а не да, нали, да хвърляте боб и да търчите да купувате кристално кълбо. Нали, поне на такова ниво трябва да го знаете. Така. Какво имаме още от тези тагове? Имаме един таг, който се казва сайт. Нали, помните, като ви отворих GitHub, че ви показах, ето тук главното съдържание, нещо като newsfeed, отгоре някакъв navigation и отстрани имаше там някакви неща. Ето, дайте пак да ги видим тия неща. Ей, тези неща тук. Аз нямам ли нещо, което да рисувам? Чакайте. Мисля, че имам. Така. Я рисувай. Само, че се затвори по възможност. Може ли да се затвориш? Не може. Еми кофти. Ей, това нещо тук е някакъв асайт. То е настрани от главното съдържание. Пак е свързано по някакъв начин с това, което има на страницата. Нали, не са, например, реклами, които всички толкова обичаме. И сигурно за това всички имате Adblock. Та, това е някакво съдържание, свързано. Не съвсем, но по някакъв начин е свързано с главното съдържание. И това нещо е добре да го сложим в Aside Tag. Това е начинът да, общо взето, да изкажете това, което аз ви обясних току-що. Това нещо е малко настрани, свързано е, но, нали, не точно. Така, сега, ако успея да изляза от това нещо, ще е много хубаво. А, справих се.
Така, какво имаме още? Имаме футър. Так, футър. Повечето сайтове имат някакъв футър. В нашия случай, ей тук, виждате, това е нашия футър. Има някакви неща вътре, някакви линкове, някаква информация. Ние сме Telerik Academy. Надявам се, че знаехте. Преди да ви покажа сега. Та всъщност футър, тагът футър, е хубавият начин вие да си слагате неща в футъра. Като кажете футър и всичко, което ви чете HTML, включително и девелоперите, знаят, че вътре има неща за футър. И какъв е бонусът? И като имате някакъв много завъртян CSS и човека като види тага футър и знае това нещо веднага къде отива на страницата, че е най-отдолу. Футъра няма да го сложите най-отгоре с CSS, надявам се. Освен ако не искате да се забавлявате. Или да ви уволнят, зависи. Така. Та всъщност, както пише на нашия слайд и тук най-отгоре, вместо тия тагове може да си пишете дивове, спланове, пета, дори гошо. Може да пишете навсякъде. Може да нямате нито един так различен от гошо на цялата страница. Може да има някой гошо в залата, дано не ми се сърди, че давам пример с него. Здравей, гошо. Така. Ти не си казваш гошо. Браво. Цяла академия ще даваме примери с гошо, така че се подготви. Така. Но всъщност, ако използваме само гошовци или навсякъде дивове, това по никакъв начин не създава някаква по-ясна структура на нашата страничка. И затова използваме тези семантични тагове. За да имаме тази ясна структура, която прави нашия HTML лесно четим от хора, от машини и също така по-лесен за поддръжка и по-лесен да градим върху него някакви нови неща, когато се налага. Така, за мен вече казахме. В мен слагаме главното съдържание на страничката. Главното нещо, което презентираме с нея. Хедър какво слагаме? Ами хедър е нещо като заглавна част. Там може да стои лого или може да стои някакъв джамбутрон. Джамбутрон са уния неща, които се слайдват. Сега не мога да сетя на Prima Vista. А, сещам се на Prima Vista за някакъв сайт с джамбутрон. Heroku, само че къде беше това Heroku? Heroku е една много яка платформа, с която вие ще се сблъскате, ако останете в академията още 4-5-6 месеца. Така, Heroku, отвори ми Heroku. Къде е Heroku? Така, ето го. Така, и сега като се отвори страничката, ако не съм ви излъгал, надявам се. Ей, тук би трябвало това нещо след малко да се мърда. Аз съм съвсем убеден, че се мърда. А, ето, мърда се. Нали, видяхте как се слайдна. Това нещо, примерно, айде, точно както е направено тук, не е за хедър, но принципно, ако имате само някаква картинка, която се слайдва и нищо друго, това нещо може да е към хедъра, например. Към заглавната част на страницата. Там може да има някакво лого, както е, например, при нас. Ето тук може да го видите логото. То сега това тулче ми го скри за рисуването. Но ето тук има някакво лого. Абе, не ми се получава нещо днес към много да рисувам. За главната част. Така, а да видим какво имаме още. За футър си поговорихме. Това би е футъра на страничката. Нищо много сложно, нищо много специално. Просто като напишете футър и за всички от пръв поглед става ясно, че е там. Пък ако пишете div, нали, не толкова. Така, nav. Много говорихме за nav. В nav живее навигацията. Окей, да имате и два nav тага, стига и двете да са навигация, разбира се. Може да имате и странична навигация. Нали. Някакъв nav в сайт, що пък не. Като цяло, обаче, е по-добре да го избягвате. Защото това, нали, самият факт, че този въпрос го има, окей ли е или не е окей, явно създава някакво объркване. Така че може би е по-добре да е само един. Придържите се към само един. Така, section, казахме, някаква част от сайта ни, която е разделена логически от другите. Например, всъщност във Facebook, ей, това е добър пример. Във Facebook, нали, имате една, даже аз ще им казвам секциики, имате една секцийка за нюсфида. Имате една секцийка, отстрани там има някакви линкчета, знам ли какви са, нали, не стоят толкова време там. Имате пък отдясно някаква друга секция там с кой какво е харесал или кой какво е постнал. Имате една секцийка за чата отдолу, нали, някакви и такива работи. Така, имаме и артикъл, който казахме, то е някаква
Абе, показах ви. Някаква единица съдържание. Дали, може да е някакъв блокпост, може да е статия, може да не е статия. Това, че пише артикъл и артикъл означава статия, не значи, че се използва само с статии. За нещо, което е като стори. В един така по-широк смисъл на думата стори. Имаме и някакви интересни тагове, които ги нямаше в началната презентация, от рода на details плюс summary. И това е нещо интересно. Дайте сега ще го видим всъщност как изглежда. Някъде ще създадем ей тук едно HTML файлче. Така. А, бъгна ми се терминала, колко яко. Ай, стига де. Така. А, оправи се. Ма така вие нищо не виждате, нали? Добре, компромисен вариант. Зумвам повече. Така, правим си едно файлче, index.html. Така, в него ще използвам просто един снипет да ми генерира цялостната структура на документа, за да не ми се налага да я пиша. Така, тайтъл ще го сложа да е demos. И сега ще си направим details и summary. Така, мисля, че синтаксиса беше и такъв. Правите един tag details, а между другото, ако строите какво прави някой tag, ако започнете и така, details и Visual Studio Code ще ви каже, защото е услужливо. Освен когато не му се бъгва терминала, тогава не е толкова услужливо. Така, и то ви казва, че е нещо супер безполезно, ви казва в случая. Така, правим си едно нещо, в което имаме details и да кажем, че това ще са, айде не H1, ами да кажем H2. Айде не толкова силно. И това ще е за Гошо нещо. Така, и тук имаме едно summary, в което може да пише нещо за Гошо. Например, кратка автобиография. Или Гошо откъде е. Например, Гошо is a superhero from Казичане. Не ми смейте се вие. Така. Сега ще си пусна файла. Той не се вижда какво правя. Просто пише името на файла и той ще се... А, трябваше само да сложа точка и черта. А, сега пък не ми дава да го пускам, страхотно. Така. Добре. Еми, очевидно ще се лъжим. Сега ще си го пусна. Така, Гошо е супергерой от Казичане. А, то всъщност е обратното. Малко съм ви излъгал. Гошо. Всъщност да, излъгах ви малко. Details трябва да е вътре. Ето, трябва да е и така. Summary. И в summary тага вече правите някакви неща. Ето го Гошо. И вече в details правите, пишете там Гошо тире е супергерой от Казичане. Или там откъдето е, от Каспичан или откъдето ви харесва. Така, ето. Summary tag и в него details. Като details ще видим, ей сега, като рефрешнем. А, ей така. Горе имаме Гошо и долу имаме details. И като цъкнем на details и ни се показва това, което сложихме в детайлите. Тоест, това е нещо като джаджа. Това е една UI джаджа, на тия неща им викат UI джаджи. Тази точно не е много красива, има много по-красиви. Но това е някаква UI джаджа, която ви дава да скривате детайлите за нещо. Като естествено, вие като хванете малко CSS, ще си я стилизирате, ще стане готина, ще стане мазна, ще изглежда яко. Така. Та това се ползва, общо взето, можете да го ползвате като... Абе, нали се считате, че в някои сайтове има поп-ъпчета? Те не са точно поп-ъпчета ми и аз не знам точно как се казват. Така, чакайте си избера да вляза някъде. Какво? Еми... Зависи. Но да, това също е окей. Например, като вляза в репото по HTML. Така, и ако искам да си клонирам репозитори, то ето тук като цъкне и виждате, че излиза нещо. Или нещо като, бе не е точно поп-ъпче, ами бе нещо от този сорт. Или някакво прозорче. Ей, това е някаква такава подобна джаджа. Ако искате да имате, например, заглавна част за нещо, както аз направих с Гошо,
искате, като се кликне върху него, да излязат още детайли в някакво е такова прозорче или по някакъв е такъв начин, нали, да може да ги скривате детайлите, и това е правилният начин. По-точно това са правилните тагове, с които да го сложите като съдържание. Вече с CSS как ще го направите? Ваша воля. Така, какво имаме още? Имаме тайм. Тайм, познайте за какво, нали, познайте от трипти за какво се ползва, като искате да визуализирате някаква дата. Сега, ето примерно тук в нашото summary, ако искахме да кажем Гошо кога е роден, и можехме да кажем ей така. Единия, нали, първи вариант, born on, нали, там 19 май 1999, например. Ей така. И това е единия вариант. Обаче ние тук сме написали някаква дата, тя може да е някаква важна, може да не е, но ако искаме да я маркираме като дата, т.е. в структурата на нашия документ да се разбира, че това е дата, или искаме всъщност всичките ни дати да ги стилизираме по някакъв начин, сега ще ви покажа удобния вариант с time. Правите и така, time, и в time тага пишете 19 май 1999, и освен това, за да е разбираемо нещото и за компютри, ей тук пишете date time. Така, само ще се затворя това нещо. И ей тук пишете датата в JavaScript-ски формат. Това няма значение какво е, нали, валидна дата в JavaScript-ски формат. Означава, че може да направите ей така. 19-05-1999. Това е, според мен, достатъчно окей. Няма нужда да ви говоря там за JavaScript и глупости. И какво се случва тука? Ами като мине нещо Googlebot, някакъв webcrawler, нещо е такова, вижда time и казва, абе то вътре може да има каквото си иска, аз ще прочета daytime атрибута на това нещо и ще хвана каква е датата. Затова датата трябва да е в някакъв такъв валиден формат, да отговаря на някакви стандарти. Така, ето като рефрешнем, виждате, че това нещо не изглежда някакси по-различно. Обаче аз мога да го хвана и с CSS да си го стилизирам. Хайде, сега ще напишем малко CSS. Така. И ще кажем, ще хванем всички тайм тагове. Това няма нужда да го запомняте как се прави. Ще хванем всички тайм тагове и просто ще кажем така, font style ли беше? Italic. Мисля, че. Може да съм ви излъгал. Така. Не съм ви излъгал. Това не се вижда страхотно добре, но фонта вече на самата дата е италик. Вижда ли се? Ето. Ако го сравните с преди малко, ще видите, че е италик. И така, примерно, това ви дава един много удобен начин да си хванете всички дати на страничката, да си ги стилизирате по даден начин, например да са италик, пък да са седи какъв си шрифт, пък примерно да имате едиква си иконка преди тях и така нататък. Пак тази ясна структура. Някой, ако хване и чете някакъв много дебел HTML и като вижда time тук там, ще знае, че това са някакви дати, че те най-вероятно се наливат от някъде. Така, чакайте, че ми избяга екрана. По time имате ли въпроси? Можете да си го слагате, например, ако пишете някаква социална мрежа, ето както е Facebook, пак ви давам пример с Facebook, преди колко човека, преди колко време някой се отбелязал еди къде си, примерно в студентски град там, еди кой си бар. Преди колко време се отбелязал, ми слагате един тайм таг, ето това е окей. Например, дата на публикуване, дата на качване на видео, дата за изпит, всякакви еди такива работи са окей. Така, имаме и един семантичен таг mark, който хайлайтва текст. Ако решим нещо да маркираме, да го хайлайтнем, например супергерой, така, хваща ми се супергерой, правим един марк таг и слагаме супергерой вътре. Така. И ей тук ако рефрешнем, штрак, и разпълнем детайлите, виждате, че дефолтното поведение е това нещо да става, бекграунда му да става жълтичък. Това по някакъв начин все едно казва, че тази дума е малко по-важно от останалите. И някой, ако сърчне, да кажем, в Google супергерой, написано така на шльокавица, е по-вероятно, малко по-вероятно тази страничка да му излезе, ако е достъпна от някъде. Малко по-вероятно.
Нали, с един гошо от казичане, най-вероятно няма да се ранкирате твърде високо в Google, освен в търсенията за казичане и предполагам за гошо. Така. Много прилича като идея на всъщност на Strong и на M. Strong M, нали знаете какво правят? По някакъв начин наблягат на това, което има вътре. Strong M също са семантични тагове, след малко ще си говорим и за тях. Имаме така един интересен таг, който е figure. Всъщност, защо се казва figure? Ами, думата фигура, понятието фигура, понякога се използва, когато нещо се представя цялостно, за цялостно представяне на нещо. Вие ако искате, например, да презентирате някакво изображение и отдолу искате да напишете някакво пояснение към него, някакъв caption, caption се нарича това нещо, то не е точно субтитри на нещото, защото captions може и така да се преведе. Не са точно субтитри, ми някакво пояснение. А сега, за да ви дам по-добър пример, тъй като, например, виста не се сещам къде да отида, за да ви покажа някаква такава употреба, ще напишем HTML5 figure and fig caption example. И ще си потърсим някакъв example. Така, айде отвори се, де. Така, ето тук. Между другото, за семантични тагове, ето този сайт. HTML5 Doctor. Доктор може да ви изглежда забавно за HTML, но всъщност вътре има доста, така, доста добро обяснение в интерес на истината за тези тагове. Така че ако се интересувате да пишете семантичен HTML, тези статии всъщност доста могат да ви помогнат да си изясните нещата. Така, тъй като скролнем надолу, ето, например, тук има някакви маймуни. Ето, искаме някакъв и такъв ефект. Не знам колко добре се вижда, надявам се, че се вижда. Така, ето, тук имаме някаква маймуна, една снимка на една маймуна и отдолу нещо като caption, някакво пояснение, някакъв текст, който върви заедно с снимката и заедно текста и изображението образуват така един цялостен елемент, едно цялостно нещо. И тук идеята каква е? Ето, тук може да видим кода, който е използван. В един figure tag, вътре изцяло, слагаме нещото, което искаме да обясним. Не е нужно да е изображение, може да е текст, може да е музика, нали, може да е някакъв sound файл, може да е някакво видео. Не е нужно да е снимка. И по тази снимка в един fig caption tag вече слагаме пояснението, самият caption. Като вътре може да има линкове, може да има някакви други неща, може да има още картинки, може да има тайм тагове, ако искате. Ето виждате как изглежда. Дали, това нещо все пак е барнато малко с CSS. Малко е барнато с CSS. Ако просто го напишем, няма да изглежда точно така. Така, ако го хванем това нещо, дайте ние ще напишем някакво такова. Примерно ще хванем и това CSS гифче. Така, ще му вземем локейшъна. То всъщност това гифче няма да се зареди, защото е гифче, очевидно. Така, някаква друга. Някаква друга картинка. CSS is awesome picture. Да, те са доста забавни. Ще може да ги оцените след като попишете малко CSS. Ето, например, си избираме тази. Някаква чаша. И сега нашия гошо, за нещастие малко ще го закоментираме, защото за момента не е той фокуса. Така, и ще кажем и така. Figure. Вътре ще си направим един имидж, на който сорса ще... Леле, това беше огромно. Така. За коментиране. Ctrl-K и C, поне във Visual Studio Code. Ctrl-K и C за коментира. Ctrl-K и U от коментира. Така. Ето тук имаме един атрибут алтернатив. Той също е важен, той също така ни помага да пишем по-семантичен HTML и сайта ни да е по-достъпен. За него ще си говорим след малко. Така, и тук отдолу в fig caption. Така, какво ще направим? Ами ще напишем Everyday Life of A CSS Developer.
Така. И сега, ако рефрешнем нашето демо, ето тук, вижте как застана. Този текст се носи, и картинката все едно си вървят заедно. Предават някаква обща идея двете. Не са някакви по-отделно. Това преди как се е правило, ми слагате един div, вътре слагате една картинка и вътре слагате едно p, в което, нали, което е с клас там image description или как си го изберете и нещо се стилизира. Пък това сега е доста по-описателно. Самите тагове говорят така доста повече при прочит. Така. Какво имаме още? Имаме видео. Ей, за видео имаше някакви много интересни работи. Чакайте да видим. Някакъв сампъл от интернет да си хванем. Така. Поради каква причина ще хванем някакъв сампъл от интернета, няма ние да напишем. Трябва от някъде да си реферираме видеото. Така. HTML5, видео сампъл. Така, харесваме си някакъв. Ей, тук, примерно, това в W3 School е окей. Така. Ето този. И направо ще си го копнем, ще видим при нас какво става. Така. Нашата фигура за сега я забравяме. С чашата. Така. Какво? Нямаме го видеото, прав си. Аз точно за това, нали, аз го песнах при нас, да може да го разгледаме по-лесно. Но сега ще видим, че всъщност видеото го нямаме. Така, първо да обясним защо няма да го имаме. Правим си един видео так. Това е идеята. И вече в него наливаме разни неща. Какви неща наливаме в него? Ами наливаме му сорсове. И това са му сорсовете, откъде да му дойде звука, откъде да му дойде видеото и така нататък. Като виждате, че тук е налято някакво видео, което всъщност този сорс тук, абе вътре наливате и такива сорс тагове. Те са му затварящи се. Тоест, нали, единички са, нямат си матчващо, затварящо так, че не може да пишете вътре в тях неща. Като тези source тагове имат два доста важни атрибута. Единият е SRC, т.е. къде да се търси този ресурс, който да се покаже като видео. И другото е точно какъв е типа. Ето, това е видео. Нали? Видео MP4, пък долното е OK формат. Ако не сте чували за OK формат, ми няма страшно. Не е толкова важно. Така. Да, ето, това тук какъв път е? Какво? Локален или, как му казваме, още релативен. И тъй като това е релативен път, аз нямам MP4 на моята машина. Очевидно това, като го пусна, ще каже, нали, sorry. Така, друго нещо, което може да напишем в този видео так, е всъщност какво да се покаже, като текст можем да напишем или като още HTML, какво да се покаже, ако браузърът случайно не поддържа HTML, ако е някакъв Dirt Internet Explorer или някакъв друг Dirt браузър, който не поддържа. Ето това, което сте написали тук, че браузъра, нали, вашия браузър не съпортва видеотага, ще му се покаже. Дали ще му покажете някакъв iframe, дали ще му покажете някакъв текст, дали някакъв линк, вие си преценявате. Като последно какво да разгледаме, ей тук, имаме едни атрибути. Нашия фрейм на видеото, т.е. нашето видео колко да е широко, колко да е високо. А Controls какво значи? Ами, дайте да се върнем и тук. Виждате, че тук имам play бутонче. Ако пусна видеото, ето тук има някакъв заек. Имам някакви бутончета от рода на паузирай, увеличи звука, намали звука и така нататък. Всъщност това са тези контроли. Ако го няма, ето този контрол с атрибут. Сори, няма да има такива контроли. Та, това е идеята на видеото. Пишете един видео так. Вътре в него слагате тагове за source, които са самозатварящи се. Казвате откъде да се вземе това нещо. Това като стигнем между другото на JavaScript UI DOM и там започнем да правим някакви игри, пък ще използваме следващия таг, за който ще си говорим. Той пак се използва по подобен начин. Това е аудио тага. Аудиотага така работи по много сходен начин. Пак правите почти същото. Тоест, какво правите? Пишете аудио, един аудиотаг, или тук може да му кажете source, ей тук, или вътре, в него, може да казвате, ей така.
Source и вътре да му зададете сръца. Естествено, трябва да е нещо, което живее на вашия компютър. Аз сега за нещастие нямам нещо, което да живее на моя компютър. А всъщност, знаете ли, че аз имам някакво видео, което живее на моя компютър. Така че горното може да го пробваме. Не, не. Този ред се показва само единствено, ако браузъра не поддържа HTML5, т.е. не поддържа видео так. Така, чакайте, че това ми е нещо, от което записвам. Сега ще се пробваме с още един терминал. Така, отворим един терминал. Отиди на десктопа. И сега ще видим дали имаме някакъв тест MP4 файл. Имаме един, прекрасно. Това ми е тестовия файл, с който проверявах точно преди да започне лекцията. Дали нещата са се записали като хората. Така, сега само да се сетя. Ето, прекрасно. Ето ми е пътечката от десктопа. Така, сега ще си я копирам нея. Ще кажа ей така. И ще кажа test.mp4. И ще изтрия и това нещо. Тук. И сега ще се опитаме да си подкараме някакво видео. Така. Ето го видеото. И всъщност това е моя десктоп, който изглежда като на цъки десктопа, т.е. може би ужасяващо. Така, ето може да го пуснем на full screen, защото имаме някакви контроли. И като пуснем видеото, и всъщност това е, нали, пробното видео. Реално. Ето тук всичките контролки. Реално, аз ако реша и така да махна този атрибут controls, който между другото е малко интересен, защото е просто един атрибут без никаква стойност. Реално, като искате да включите нещо, има някакви такива атрибути, които просто ги пишете. Това означава включено е. Пък ако няма атрибута, очевидно не го искате, нали? Така, рефреш. И сега в момента то дори не знам дали мога да го плейна. Мога да го плейна това видео принципно. Просто няма контроли. Не мога да му натисна никъде play бутон, нищо не мога да му натисна. Така. Като горе-долу за аудио, историята е някаква подобна. Сега, аз ако сваля някаква MP3 или си избера някаква MP3 от моя компютър и я пусна, това нещо може и да сработи, само дето вие най-вероятно няма да го чуете половината зала, така че няма да се занимаваме. Ако ви е интересно, можете да си направите нещо такова. Има ли някакъв такъв, който да направи да клейва автоматично? Автоматично? Да, мисля, че даже имаше атрибут за това нещо. Не съм супер сигурен, малко ще излъжа, но мисля, че има, да. Има начин видеото да започне да се плейва в момента, в който страницата се зареди. Така, някъде ми изчезна и презентацията. Страхотно. Така, един рефреш. Като не сме сигурни за нещо, нещо, което винаги може да направим, да го потърсим в интернет. Това е, както си говорихме, едно от най-важните умения да успявате като програмисти. Да можете да търсите информация. И сега ние точно това ще направим. Ще кажем HTML5, видео так, autoplay. Така. Той интернет много бавно зарежда, сигурно носи цъкате във Facebook. Така, autoplay атрибут. Ето. Абсолютно същата история, както беше и controls. Казваме му autoplay, като един единствен атрибут и то би трябвало да започне веднага. Ето, слагаме тук autoplay. Ето тук рефрешваме. И виждате, че въпреки, че няма контроли, то не се вижда много добре в момента, тъй като, ето, вече се вижда. Autoplayва се. И сега се паузира. Най-вероятно има и атрибут, с който може да го сложите да се върти отново и отново. А между другото, според мен, знаете ли кое се прави с това? Примерно във Facebook, като отворите някакво гифче. Или в 9gag, като виждате някакво гифче. Гифчетата, нали, не са картинки, видеа са. Зависи, нали, да не навлизаме толкова много. Но едно и такова гифче много често се плейва точно в някакъв видеотак. Така. Ти пак не се зареди. Така. Рефрешваме се, молим се.
Още малко се молим. Няма. Не, няма да има презентация. Така. Страхотно. Така, еми ще пробваме пак да отидем там. Ще кажем HTML основи. Е, вече колко време записам, още нищо не се е изпочупило толкова много. Така. Не. Имаш предвид, като правя така? Не, отвориш някъде страниците. Някъде страницата ли? Не, цъкнеш някои тия неща. А, например, чакайте, къде бяхме ние? Ей тук. Не, зелената линия, знаеш какво означава? Докъде сме на слайдовете? Така. Принципно, това не е толкова фатално. Защо не е толкова фатално? Защото аз мога да дойда в GitHub и мога да направя малко магия. Сега няма мислите, че ще правя магия. За да може да си водим. Ей тук, ще дойда в това readme. Всъщност, то не ми трябва точно това readme, ми нещо малко по-различно ми трябва. Знаете ли всъщност нашите презентации как са направени? Хайде аз докато го правя, ще ви разкажа малко. Нашите презентации всъщност, не знам дали знаете какво е MD. MD е този формат, в който ние ви даваме описани задачките за домашно, в който ви, всъщност, който ви се визуализират и лекциите в GitHub. И това е един много удобен формат за писане, който така рано или късно ще ви се наложи да го научите. Поне в академията, до някъде. Защото е много удобен, много бързо се пише на него. Много бързо се структурират разни неща на него. И той всъщност много лесно се прави на HTML. И нашите презентации реално са писани на MD. Има нещо, което един JavaScript, който минава и ги прави на HTML, пък ние този HTML сме му сложили там някакви стилове и JavaScript прави някакви много магии. И реално накрая какво става? Ами накрая имаме този резултат, който са нашите презентации. Заедно с темичките, с това, че се мърдат мазно и с това, че понякога се чупят и така нататък. Та всъщност виждате колко яки неща може да правите с JavaScript, HTML и CSS. Така, да си харесаме примерно някаква лекция, все едно. Въпросът е да има индекс HTML. Защо трябва да има индекс HTML? Това не е толкова важно. Така. Сега какво ми трябва? Трябва ми един терминал. Така. А, е точно тук трябва да дойда. Така, сега ще си отворя мой еквивалент на File Explorer. Nautilus, там е под Fedora. Ами мислете си, все едно, че е File Explorer. Така, ще създам един файл, който ще е index.html. Така, ще си го отворя. Ще си пейсна този HTML вътре. Сега ще направя една магия, за да пусна презентацията. Няма да се стряскате. И да се молим, че ще подкара. Ми, не. Страхотно. Значи явно е някакъв проблем с ремоут ресурсите. Да не е в браузъра проблема, казваш. И мога да си затворя браузъра и пак да пробвам, честно казано. Така. Пускаме отново. А. Прави сте били. Ето пример, че не само Windows не работи. Така. Поживяхме на ръба, стигнахме до тука. Така. Какво е можете да гледаме? Така, за секшън си говорихме, за тези неща си говорихме. А, ето за тези не сме. Имаме един таг, който се нарича диалог. Нали, знаете, като отидете на някой сайт и като започват да ви изкачат някакви поп-апи досадни и вашата първа работа е на адблока да кажете блокирай, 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 нали, насякъде блокирай, ей така. Имаш една песен за тебе, тебе и тебе. Не е толкова важно. Така, да всъщност, за да дефинирате някакво съдържание на диалогов прозорец, може да използвате тага диалог. Като дефинирате съдържанието вътре, вътре може да има каквото си щете, картинки, бутони, импути, линкове, абе се тая. И с CSS най-вероятно ще му кажете, ти няма да се виждаш на страницата, но си там.
И после с JavaScript, като някой кликне на някое бутонче, ето например, така, ей тук, аз моя браузър, ако дойда на telerikacademy.com, така, ето HTML основи, и ето тук, примерно, кликна на отпишете курс. И виждате, бам, диалогов прозорец. Сигурни ли сте в отписването? И то тук казва, няма да можете да запишете курса обратно, и, нали, някакви такива неща. И това е някакъв диалог. И това нещо, принципно, би било много хубаво да го дефинирате в един таг диалог. Иначе самият таг диалог не прави нещо супер специално, сам по себе си. Тоест, ако напишете, ей тук, диалог, are you sure you want to unsubscribe? Така, да има въпросителна. Така, не е това, което ми трябва. Ей тук, индекс HTML. А, да, ето тук. Виждате, че се показва отдолу, не прави нещо супер специално като цяло, но вие вече с CSS и JavaScript го карате да има поведението, което искате, пък вече хората като го четат и Google бота като минава там и другите ботове, знаят, че това е някакъв диалогов прозорец. Така, какво имаме още? Имаме метър или прогрес бар. Това са, ако сте виждали, ако сте си поръчвали, сега ще ви изложа пица от Domino's, може би, всъщност сте си поръчвали, нали, не на място, ами за доставка вкъщи. И те там, нали, пак ако не се лъжи, има едно прогрес барче, на колко процента ви е готова пицата и до колко процента е пристигнала при вас. И ей, това се прави сей такива прогрес барчета. И сей такива метри. Така. Като всъщност какъв е синтаксиса на тия неща? Дай, че си потърсим някакво готово демо направо. Така, HTML5, прогрес бар. Така, ето примерно в W3S е напълно окей да си потърсим. Така, а, няма ли някаква визуализация? Еми, добре, айде да ще ви напиша някакво. Ми мисля, ще да има някакво по-фенси, да го видим някакво стилизирано, но може да си направим и така. Прогрес, също то трябва да е май самозатварящ се. Така, казваме му прогрес. И ей, тук му казваме нашата пица, примерно, е 22% готова. Или там как, колко беше в примера. Се тая, например, 33 на 1 трета от 100%. Така. Я да видим дали не съм го омазал. Не, не съм. Та всъщност, аз ако не се лъжа, тук беше, да, тук беше показан като не самозатварящ се. Тоест имате два тага. Сега вътре това, което напишете, интересно дали ще се покаже. Така. Е, тук, например, ако напишем нещо. My pizza. Да махнем видеото, прав си. Ето, ще го закоментираме. Абсолютно същия резултат, както като преди малко. Ако това, нали, ако това не бяха W3S, аз чаках да си помисля даже, че са сбъркали, че е написан като ей така, като затваряш се так, защото за мен изглежда много по-смислено, честно казано, да е един так, тъй като, както виждате, ние пишем някакво съдържание вътре, то не излиза. Нали. Ето тук, сега, ако сменим, ето сега ще използваме HTML инспектор. Хайде да ви покажа нещо яко. Ето какво ще кажем. Ще сменим велюто. От 33 ще го направим, например, на... Не, на 50 няма да се види толкова, на 90. Ето. Кликнах върху HTML-а вътре в дом инспектора. То, за жалост, назад не се вижда толкова много. Как да го направим да се вижда повече? Ми, за момента, честно казвам, няма как. Кликнах на, някаква, на някакъв елемент в дом инспектора, промених някаква стойност и сега ще натисна Enter. И всъщност ми се промени и HTML-а. Ей, затова понякога е много удобно да ползвате дом инспектора, ако искате да си проверявате някакви неща. Докато ви е отворя на страничката, а не да се връщате в редактора, пък там да цъкате, пък да сейфате, пък да рефрешвате. Това е много удобно. Вижте как се промени прогреса.
нали, синичкото нещо, пицата ми е почти готова. Даже сигурно след малко, тук някой ще дойде и ще каже една пица с чушки. Така. Ако случайно кажем, примерно тук 500, очевидно 90 не е толкова с голяма част от 500, колкото беше от 100. Например. И с това се намали. Тъс това можете да правите някакви много готини неща. През JavaScript може да го използвате. Абе, като дойде там курсовете по JavaScript UI DOM и по JavaScript Application, сетете се за тия неща и ги използвайте. Тогава ще са ви много полезни. За да правите такъв готин UI. Като дойдете на, да си представят отборните работи, ние да кажем вау. Така, какво е можете? Имахме метър. Така, метърът не е толкова интересен, като той пак си има, както Progress Bar, там си имаше стойности. Там има стойност, има максимална стойност. Пък метъра си има, освен максимална стойност и, нали, текуща стойност, има и минимална. И той всъщност за какво служи? Ами, представете си някакъв случай. Явявате се на изпит при нас. Ето, много хубав случай. Даже ще ви дам едно примерче, къде е така удачно да използвате някакъв метър. Та метъра много често се използва, когато има някаква оценка, например, или нещо е такова. Сега да си изберем някакъв курс, дето съм бил аз на него. Ето, примерно, е и тоя. Web услуги и облачни технологии. Така. И ей тука, какво може да видим? Ами има някакво метърче. Минималната оценка е 0, максималната е 100. Пък аз съм оцелил тука, нали, някъде е ей тука. И в метърчето, това е много удачно за метър, защото метър си има минимална стоеност, максимална, каква стоеност има, пък можете и още някакви там неща да му слагате. Ще видите, ако го поизкопаете малко, които пък да придадат още повече значение на това нещо. И вече с CSS може да си го направите както си искате. Може така, може не така, може по някакъв друг начин, може да е като диаграма, може да е като кръгче. Наистина както прецените, но важното е, че сами по себе си таговете заедно с техните атрибути носят смисъла на някакво измерване. Нещо е замерено спрямо някакви граници. Така, какво имаме още? Имаме output. Output също е така един таг, в който има предимно съдържание. Като всъщност каква е идеята на output-а? В output-а пишете резултата от някакво изчисление. Всъщност един пример за output. Отваряте тук. По C-Sharp имахте някакво домашно да превръщате в двоична бройна система, нали така? И някой от вас може би си е ситрил и е казал ей така. Binary Calculator Online. Отворила някакъв там двоичен калкулатор онлайн. Ето тук, примерно, първия. И ето тук, като цъкнете Calculate. И ето тук излизат някакви числа, нали? Ей, тия числа можете да ги сложите в output. И като ги сложите в output, вече на страничката се знае, в HTML се знае, това е резултат от някакво изчисление. И ето тук за калкулатор е много подходящо. Идва примерно там някакъв web crawler или Google бота или каквото си изберете. Минава страничката, вижда тук да са някакви калкулатори, някакви двоични числа, сигурно нещо се изчислява. И вижда output, ей там, дето са зелените цифрички. И си казва, а, ето тук се налива резултата от изчислението. И също така, и за вас като девелопери ще е по-удобно, ако пишете някакъв сайт, който визуализира изчисления, и знаете, в output тага се пъхат изчисленията. Чиста работа. Та всъщност как можете да го пишете? Той се използва предимно, нали така, не мога да ви го покажа кой знае колко, защото се използва с някакъв JavaScript. Тоест трябва с някакъв JavaScript нещо да изчислите и да го нашиете вътре. Но принципно можете да кажете ей така. Output, примерно да му кажете, айде сега няма да му, може да му кажете някакво ID и с ID да му наливате стойности или всякакви е такива неща, но примерно може да кажете output, колко е 3 плюс 4 ми 7. И това е резултатът от някакво изчисление. Ей така. Ако имате, например, отгоре някакви input полета,
Така, input number name е равно на A. Така, още един input, той пак е number. Name е равно на на B. И ако тия числа ги взимате от някъде с JavaScript, къде сте ги импутнали тук и ги събирате, искате да го визуализирате това на потребителя, нали, не е нужно да е само събиране, може да е изваждане, може да е превръщане в обична бройна, може да е каквото ви скимне, може да го напъхате и тук в output. И това е така една по-ясна и по-правилна структура на вашия HTML. Имаме и WBR. Това какво прави? Ами, ако виждате бъра, може би си мислите, че прави нещо като line break, т.е. като бъра тага. Има нещо такова. Каква е идеята? Ами, аз сега ще хвана някакъв много дълъг текст. Може да не е много дълъг текст, но абе нещо дълго. Така, например, lorem ipsum. Lorem ipsum е някакъв генератор, генерира там рандом латински, да не се разсейвате от това, което пише. Ето, тук има някакъв lorem ipsum, аз директно ще го копирам него. Като ви трябва просто някакъв текст за placeholder. Така. Ай, регистрирате тия неща, че станаха много. Ето като го пестнем това нещо, то тук хубаво застава на един ред. И сега ако дойда в Firefox, кажа refresh, ето този текст. Виждате, че се показва. И сега като го ресайзвам Firefox-а, виждате как, колкото символи може да вземе, толкова взима на един ред. И другите ги бута надолу, нали? Добре, де. Ами, какво става, ако ние искаме да му кажем на нашия HTML или на нещо, което ни стилизира HTML-а? Е, това стана много огромно. Не мога ли да го смаля малко? Май не мога. Страхотно. Така. Какво става, ако, примерно, искам да кажа на нашия HTML, абе, като се смаляваш, примерно, чупира да е и тук. Али, не дей да го чупиш на друго място, чупи го точно и тук. Не дей да го чупиш по-рано, не дей да го чупиш по-късно, тук може да го щупиш. Така че го щупи тук, ако ти се налага. Не е задължително, само ако ти се наложи. Или някъде другаде. Може да е тук, абе къде си преценим. Така. И сега, примерно, си харесваме и тази дума, странната. Аз даже ще я сложа в някакъв так, който вече познаваме. Например, в марка, защото я отцветява в жълто. За да може да си я познаваме, че е тя. И след нея ще сложим един так WBR. Ей така. Даваме един рефреш тука. И всъщност като стигнем ей така, ето пак се чупи там. Но принципно идеята е, че може да чупите текста тук, ако нещо иска да го щупи на много редове. И така всъщност може да кажете, ако искаш, нали, ако искаш да ми щупиш редовете, щупи веднъж ей тук, където има WBR. Примерно искаме да щупи ей тук на края на това изречение. Щупи пък после ей тук, където има WBR отново. Ако искаш да чупиш, после ми щупи ей тук на края на това изречение. Вместо браузъра сам да решава къде да ви щупи текста. И примерно края от някакво изречение да ви отиде на нов ред и така нататък. Пък вие да не искате. Така, като го ресайзнете много, всичко ще се набие на едно, разбира се. Така. Ето. И тук се щупи, сега пак трябва да рестартираме. Супер. Еми, какво да правим, рестартираме. Така. Може новите тагове да чупят браузъра, казваш. Възможно. Не съм го мислил по този начин. Така. Я да видим какво имаме още. Така, други тагове. Така, разгледахме и тези неща. Какво имаме още? Някакви други семантични неща. Имаме хединги. Предполагам, че всички вече познавате таговете от там H1, H2, H3 до така нататък. Като всъщност с H1 маркирате все едно заглавието на вашата страница. Това е нещо, за което се говори на вашата страница. Например, на нашата страничка, като дойдете,
на Телерик Академи, там пише софтуерна академия или пише академията на Телерик. Ей, това е H1, защото тази страница е за това. Вече някакви пак важни неща, за които се говори на страничката, но не чак толкова важни, не са толкова с главната тема. Вече може да ги сложите в H2 или в H3 и така нататък. Така, като всъщност по една конвенция това маркира важността на едно съдържание. Ако някъде имате H1, ако някакъв бот или web crawler го чете, най-вероятно ще реши, че това е нещо, за което се говори на вашата страничка. Така че, вие на вашата страничка, ако сложите заглавия, примерно с темата, пишете за програмиране, най-вероятно това не е правилният начин да го правите. Така, друг начин да наблегнете на нещо, че е важно, е всъщност, вместо да използвате тагът B, който отдебелява просто, нали, болдва текста, да използвате Strong. Strong все едно така слага по, как да кажа, не точно емфазис, защото след малко ще говорим и за M, но набляга на думата. Казва, тази дума има силно значение за моята страница. Нейното значение е важно за моята страница и тук се говори за това. Та всъщност, ако искаме нещо да наблегнем, по-добре е да използваме Strong. Да не използваме тагът B. Защо да не използваме тагът B? Някой може ли да ми подскаже? Не само. То всъщност има причина да не се поддържа в HTML5. Има причина по принцип да решат да не се прави така. Каква е тази причина? Какво? Да. Колегата казва, че тагът B само визуално променя това, което виждаме. Точно така, прав си. А защо не искаме да използваме тагове, които ролята им е чисто визуална? Имаме CSS, казваш точно така. Това между другото го каза Гошо. Браво на Гошо. Та също имаме CSS, да. И работата на CSS е да презентира. А не на HTML-а. На HTML-а работата му е да прави съдържание. Така че като използваме B, ние реално пишем кофти HTML, който се занимава с това как да изглежда нещото. Така. Имаме още от тая серия тагове. Таговете M и I. Тагът ти какво правеше? Помните ли? Прави текста вътре в италик. Чисто козметично. Същата работа, както беше и тагът B. Реално има чисто козметична роля, затова не е хубаво да го използваме. Защото пак казахме HTML съдържание. Като искаме на нещо така да наблегнем, да емфасайзнем, използваме тагът M. По същия начин, както бихте написали тагът I, т.е. M, отварящ и затварящ так и вътре някакъв текст, като M не е толкова силно, колкото Strong. Т.е. Strong е така по-силното нещо, по-силното наблягане, докато M е леко наблягане. Може и така да си го представяте. Като някой от вас ще каже какво да правим, ако има клиенти с стар браузър, защото ще се очудите колко много хора ползват някаква стара версия на Internet Explorer. Има разни библиотечки, JavaScript библиотечки, които всъщност, като ги сложите във вашия проект, по-нататък ще се учим как се прави това, всъщност те ви предлагат, все едно в по-стари браузъри се изпълняват и ви допълват функционалността, която там няма. Така че не е задължително да се притеснявате за това. Така, да си поговорим за още една много важна тема от днешната лекция, която е свързана с семантичен HTML и тя е достъпност на вашия сайт. Като вие пишеки семантичен HTML, на кои хора улеснявате живота? На хора, които са слепи, като напишете хубав HTML, структуриран, с ясна структура, има софтуери, които четат уеб страници и четат ги по някакъв начин на глас. И всъщност, вие като напишете един добре структуриран HTML, за тези четци е по-лесно да предадат информацията по лесен начин. И съответно сайта ви става по-достъпен за хора, които не виждат толкова добре. Като, примерно, част от това включва, например, като сложите някакво изображение. Ако помните, ние преди известно време тук слагахме някакви изображения. Ако сложите някакво изображение и така, нали, тук пишете някакъв source, path to picture, така не искам да се апдейтваш после. И ей, тук има един атрибут alt. Това са кръщени alt, идва от alternative, т.е. от алтернативно. И каква е идеята? Ами някой като не може да ви види изображението, вие не може да предадете информация с него, нали?
Обаче и тук в Alt можете да напишете текст, който да се покаже, в случай, че или вашето изображение не се покаже, или пък някакъв четец минава и разглежда вашия HTML. И тогава той ще прочете този alternative description. Примерно това, ако е picture of цъки, JPG, така това е picture of цъки on the National Informatics Olympiad, примерно. Така, все тая няма да го дописвам, но четете като го прочете това и човека веднага ще стопли, че цъки отново е ходил на състезание и най-вероятно ще е много ентусиазиран тези дни. И ще разбере за какво става въпрос. Пък ако разчитате само на картинката, нали, не е толкова добре. Така, има и хора далтонисти, които някои цветове ги мешат. Имах така един приятел, няма да казвам кой е, който ми казва: абе, вземи ми един монстър. Аз му викам: кой? И той вика: е ония зеления и сочи оранжевия, нали? Забавно е, но в същото време и не е толкова забавно. Така, да, всъщност, какво е правилото при хората, които са далтонисти? Избягвайте да предавате информация само чрез цветове. Като естествено, ако ще предавате информация само чрез цветове, можете да ресърчнете, да задълбавате, да видите точно кои цветове се бъркат, кои гами, кое е безопасно, кое не е безопасно и така нататък. Но е добре да не предавате толкова информация, да не разчитате толкова много на цветовете за предаване на информация. Не да не ги използвате, просто да не разчитате основно на тях. Също така е хубаво да избягвате и много дребни шрифтове. Примерно за Googlebot или за там WebCrawler или каквото там ще ви парства страницата, няма толкова значение шрифта. То най-малкото няма очи да го чете. Но някой човек, който не вижда добре, най-вероятно много ще ви се изнерви на сайта, ако е някакъв дребен. С някакъв дребен шрифт. Също така, някакъв контент, някакво съдържание, което светка много бързо и с много различни цветове, нали, може да карате на някоя епилепсия или епилептичен пристъп, което също не е много яко. Нали, лично на мен, ако ми докарате такъв пристъп, аз от все сърце ще ви мразя. Няма да изпитвам никакви задръжки. И също така е хубаво вашия web application да не разчита само на мишка или на клавиатура. Да имате... да може да се използва и с едното и с другото. Така. Защо да го правим това? Първо, от така чисто, как да кажа, абе, първо ще имате повече потребители, така. Хората по-малко ще ви се изнервят, като имат някакви, нали, физически проблеми или все такви проблеми. И ако по някаква причина не могат да използват сайта ви, ще ви се изнервят и никога повече няма да се върнат. Губите по-малко клиенти, също така не сте задници, като имате по-добро accessibility, което е голям плюс човек да не е задник. Така, също така, ако сайта ви е достъпен, пак си говорихме, че те се по-лесно отразят там търсачки, индексира се по-лесно и така нататък. Win-win за всички, дето се казва. Също така в някои държави за сайтовете е задължително да имат поне някакво ниво на достъпност, на имплементирана достъпност. Примерно в Щатите и така нататък. Така, ето тук, на тези линкове, това са неща, които най-вероятно много скоро няма да ви влязат в употреба. Но и тук можете да намерите guidelines за accessibility, т.е. какви правила е добре да спазвате, ако искате сайта ви да е accessible. Като разбира се, това като започнете да пишете нещо, което наистина ще го ползват много-много хора, еми тогава ще седнете да го четете. Аз не вярвам сега някой да го отвори да го прочете. Някой ако отвори и го прочете, е бълът. Така. Като другото така много яко нещо на това сайта ви да е написан accessible е, че можете да напишете някакво автоматизирано тестване. Какво значи автоматизирано тестване? Ами има някакви тулове, някакви инструменти, които някой е написал и с тях можете, примерно така да ги настроите, че ходят по сайта ви и кликат сами и тестват някакви неща. Примерно това като кликна, мога ли да селектираме онзи текст с мишката? Като кликна 5 пъти на този бутон, мога ли да отида и да кликна на онзи бутон? И някакви и такива неща. Което всъщност понякога може така много да ви отмени, тъй като вие пишете нещо и за да го тествате, нали, може да пишете юнит тестове, ще се учим по-нататък в академията как се пишете юнит тестове. Може да напишете код, който тества вашата логика, но нищо не може да замени ръчното тестване.
то вие и тези тулове да ги използвате, пак ще трябва да тествате на ръка, но поне няма да е толкова много. Това до някъде всъщност ще ви намали времето, което прекарвате всеки път, като направите, като вкарате нещо ново там в потребителския интерфейс, да ходите и да го цъкате и така, примерно 2 часа да го цъкате, за да видите дали работи, и това ще го намали, да кажем, на 1 час. Което си е готино. Така. И всъщност още нещо важно. SEO, Search Engine Optimization. Това е общо взето нещо, което it makes the application or it breaks the application. Ако, ако търсачките не показват така вашия web application, и то най-вероятно никой няма да го види, освен ако, нали, примерно, не го показвате като нас на лекция и така всеки ден да ви показваме. Нали, вие ползвате telerikakademy.com не защото сте го намерили в Google, ами защото ви трябва за образованието ви тук. Ако не го използвате по някаква и такава много специфична причина, нали, ако търсачките не показват вашия сайт, ами най-вероятно няма да имате толкова много хора, които да го използват. Така че Search Engine Optimization е важен. Защо е важен? Това е нещо като маркетинг. Може така да си го мислите, точно като маркетинг. Като напишете така един достъпен сайт с семантичен HTML, който е лесен за парсване от машини, така за четене от машини, всъщност те ще индексират добре сайта ви. И хората, когато търсят, според зависи с какви ключови думи търсят, този сайт или ще им се показва по-нависоко, или не толкова. Например, ако вашия сайт става въпрос за коли, за наемане на коли, за поправка на коли, някой ако напише, не знам, ако напише примерно коли под наем, много вероятно, ако сте си написали HTML добре, този сайт, вашият, да му излезе по-високо. И човека да кликне и да отиде. Съответно, вие получавате посещение и това е готино за вас. Пък ако сте мазали насякъде дивове или, не дай си Боже, сте го писали с пешовци насякъде, дайте сега ще ви покажа пешо, айде. Тия съм ви говорил за този пешо. Говоря ви за този пешо от толкова много време. Така, малко да изтира редове. Така, цялото това нещо си заминава. И сега ние в някакъв момент казваме и ние ще използваме само тага пешо. Ето, таг пешо, вътре ще напиша Hello, this is пешо HTML. Ей така. Така, ето този таг също мога да... Този this мога да го заградя в пешо. Айде, ей така. И сега, примерно, на този пешо ще му дам едно ID, за да мога да го използвам през CSS. Тук ще кажа, примерно, или айде не, ще бъде клас. Така, това ще е клас bold text. Така. И отгоре мога да си напиша малко CSS. Айде, сега за CSS може да използваме так. И тук, примерно, ще кажа. Всеки пешо, какво ще има? Ами, ще има там един border. Той не е толкова важно как се пише в момента. Ще има малък, такъв тънък border, черен. Сега. Всеки пешо, който има клас bold text, пък ще има font style bold. Ей така. И сега, аз ако рефрешна демото, то дали е отворено? Не е отворено. И ето. Сега, то не се вижда, че е болднато, но всъщност се вижда пък бордър. Ето. Ето, тук се вижда бордъра на this, защото и там сложихме пешо. И виждате, че нещата в пешо си излизат и пешовците са валидни елементи. Реално може да пишете пешовци навсякъде. Ако знаете повече CSS, може да направите цял сайт с пешовци, използвайки просто пешовци. Сега въпросът е, че примерно идва тук Google и чете пешо, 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 пешо. И вика, бе, тук някакъв пешо, нали, насякъде, ама освен пешо има ли нещо друго тук? Нали, може да реши, че това е пешоландия, например. Плешо, казва някой. Еми, ако е плешив, може да. Така. Та реално, това на вас по какъв начин ви помага? Точно по никакъв. Като насякъде има пешовци, или насякъде има дивове, или само дивове и пета. Обаче, като сте го написали хубаво, като в артикали сте си сложили там новите колички, които давате под наем, пък най-отгоре в H1 има рент-а-кар, пък еди къде си фасайда има, нали, предлагаме и автомонтьори под найем и така нататък. Нали, автомонтьори под найем звучи малко странно. Няма значение. Така. И вече
като всичко не е пълно с пешовци, Google ще каже, а тук става въпрос за наемане на коли под наем. Добре, тук някакви коли има, тук има и някакви нови коли. И някой човек, така като му трябва кола и като напише Rent a Car Sofia и оп, вашия сайт най-отгоре. А пък като е с пешовци, някой като напише пешо, евентуално може и да излезе. Но шанса да, да потърси пешо, пък да му трябва кола под наем е много малък. Най-вероятно, ако пише пешо иска кола под наем, може да иска да сгази пешо. Знае ли човек? Така. Та всъщност неща, които са важни, когато има някакъв web crawler, който ви лази страницата. Какво е web crawler? И някаква програма, която ви поисква HTML-а, рови го и от него вади някаква информация. И продължава да рови нататък по вашия сайт. Като завършите тази академия, ще е така на едно ниво, на което можете сами да си пишете кролъри. Сега зависи колко сложен кролър, разбира се, там колко сложни неща трябва да прави. Но ще сте научили всичко, което ви трябва, за да напишете някакви, да кажем, не супер сложни, но средно сложни. Така, какви са важни неща за кролърите? Например, тайтъл. Как ви се казва страницата? Ако страницата ви се казва пешо, няма да се разбере, че става въпрос за коли. Ако се казва Гошо, няма да се разбере, че става въпрос, примерно, за доставки на пици и така нататък. Важен е URL-а. Как ви се казва URL-а? Нашия URL, като се казва telerikacademy.com, разбира се, че става въпрос за някаква академия и за някакъв телерик там. Хедингите също са доста важни. Ние като имаме хединг софтуерна академия и някой като потърси софтуерна академия, ми познайте какво ще излезе на. Пък ако потърси домати и краставици, познайте дали ние ще излезем. Е, ако тук започвате да продавате всички курсици домати и краставици и пускате теми във форума с домати и краставици, в някакъв момент може и така да стане. Така. Като добавяте alt текст, нали онзи атрибут alt в изображенията и всъщност нещата, които лазят по страниците, разбират, че тези изображения реално за какво са. Ако пуснете картинка на, нали, снимка на цъки, и ако напишете, нали, ако не напишете this is цъки, Google няма да разбере, че това е цъки. Абе, всъщност може и да разбере, защото там се прати, може да се прати ни хитри неща, като търсене по изображение, които вече са по-сложни, но ако добавите alt, нали, това е цъки, и то знае, ето цъки. И търсим Кристиан Цъклев. Нали. Така. И всъщност, другото нещо, че можем да слагаме мета-тагове. И в мета-таговете да слагаме какви ли не информацийки. Нали, мета-информации, т.е. информация за информацията в сайта ни. Нещо е и такова. Като между другото, сей такъв мета-таг може да кажете и на кролърите, бе, тук не можеш да пипаш, защото аз ако те хвана, ще те осъдя. Нали, това е подсъдимо ти да кролваш моя сайт. И да взимаш информация от там. Примерно мисля, че на LinkedIn е така. Ако не се лъжа, на LinkedIn е и там има един мета-таг и в него пише robots, no, съжаляваме. Не даваме да робите, тук няма. Мисля, че и на Apple сайта е такъв. Не дават да им агрегирате данните по никакъв начин. Така. И всъщност, нали, разбира се, последно, не е толкова с, нали, и да имате най-якото CEO на света, ако на сайта ви има само букуци, няма какво да стане, как се казва. Ако нямате хубаво съдържание, може да излизате нагоре, хората ще се излъжат да влязат веднъж, ще се излъжат да влязат два пъти и трети път няма да влязат. Та, горе-долу, ако нямате някакви въпроси, е това за днешната лекция. Искате ли нещо да питате? Така?